Здравейте! В това видео ще ви представя биосинтеза на мастни киселини. Това е един анаболитен процес, следователно той е редукционен и ендергоничен, т.е. изисква определени условия за да протече. Първото изискване е да има достатъчно субстрат, а субстрата за синтеза на мастни киселини се нарича ацетилконзима. Той се получава по три начина в митохондриите. Може да бъде получен от въглехидрати, от липиди или от белтъци, т.е. от пируват, от аминокиселини или от мастни киселини. Но кой процес се използва за получаване на ацетил-КоА, за да може той да влезе в синтеза на мастни киселини? По пътя на изключването не може да е бета-окисление, защото това е противоположен процес, а в клетката не може два противоположни процеса да се извършват по едно и също време. Дали може да бъдат аминокиселини? Всъщност, две аминокиселини дават директно ацетил-КоА. Това са левцин и лизин, кетогени аминокиселини, но теоретично да, на практика едва ли ще използваме аминокиселини, за да произвеждаме мазнини. И остава, естествено, основният процес, който дава ацетил-КоА за синтеза на мастни киселини, се нарича окислително декарбоксилиране на пироват. Този процес се извършва в митохондриите, така че произведеният ацетил-КоА ще бъде доставен в митохондрия. Но къде се извършва синтеза на мастни киселини? Ако говорим за органи, главно деново синтезата се извършва в черния дроб, също в лактиращата млечна жлеза и по-малко в мастната тъкан. Ако говорим за клетката, то процесът се извършва в цитозола. И следва един важен проблем. Ацетил-КоА е в матрикса, а ни е необходим в цитозола. Тоест, налага се да бъде транспортиран, да бъде изведен от митохондриите към цитозола. Но вътрешната митохондриална мембрана е непропусклива за него, затова се налага използване на така наречената цитратна совалка. Цитратната совалка използва ензима цитрат-синтаза, който е първият ензим на цикъла на Кребс, така че цитрата да се маскира в молекулата на цитрата с помощта на оксалацетат, така че цитрата да успее да премине, т.е. нещо като контрабанда на мембраната, така че той да не бъде забелязан и да бъде изкаран в цитозола. За тази цел се използва цитрат лиаза, която работи с АТФ и ацетил-КоА вече е изкаран. Сега вече той може да се използва за субстрат на синтеза на мастни киселини и холестерол. Т.е. първото условие вече е готово. Имаме субстрат. След това, оксалацетата трябва да бъде възстановен и върнат обратно. Това става с малат дехидрогеназа и кофактор над H, малик ензим, който произвежда надфосфат H в цитозола и който е второто необходимо условие за синтезните процеси, които изискват редуциращ еквивалент. Надфосфат H е кофактор на редуктазите. Разбира се, основният производител е пентозофосфатният път, но малик ензима подпомага този процес. След което пироватът се връща обратно в матрикса и чрез пироват карбоксилаза възстановява оксалацетата. Това става с помощта на кофактор, биотин и енергия от АТФ. Цитратът е много важна молекула, защото тя показва, когато се вдигне цитрата в количеството в матрикса, цитратната совалка ще се активира и цитрата ще започне да излиза. Тоест, каква информация носи цитрата в цитозола? Цитрата носи информация, че в митохондрия има достатъчно енергия. А това е третото условие за синтезните процеси, тъй като те са ендергонични, те изискват АТФ. Така че трите условия са изпълнени и може да започне синтеза на мастни киселини. Първата реакция. Първата реакция е ацетил-КоА субстрата да бъде активиран. Отново едно правило, което се използва доста често в всички почти процеси, субстрата се активира по някакъв начин. Например, глюкозата – глюкозо 6-фосфат, глицеролът – глицерол 3-фосфат, ацетил-КоА трябва да стане малонил коензима. Това става с карбоксилиране. Ензимът се нарича ацетил-коензима карбоксилаза и е основен регулаторен ензим.
Изисква се АТФ, който се разпада до АДФ и фосфат, както се изисква и в пироват карбоксилазната реакция. Тоест, припомням, че биотина винаги работи с АТФ. Така нашия субстрат вече е готов. Сега ще обърна дъската, за да продължим по-нататък. Как продължават реакциите? Реакциите продължават с един мултиензимен комплекс, който се нарича синтаза на масните киселини или ацилсинтазен комплекс. Той се състои от 6 ензимни активности, някои автори ги дават като 7 заради трансацилазата, плюс един ацилпренасящ белтък. Като ензимът функционира само под формата на димер. Тоест, това е единият мономер, това е другият мономер. Като двата мономера са поставени един до друг, като от типа глава до опашка. Тоест, ако това е главата до опашката, тук е обратното, опашката до главата. Какво се има предвид? Има се предвид за това, че е необходимо трикетоацилсинтазата, който има един цистинов остатък с сулфхидрилна група, да бъде във физическа близост до сулфхидрилната група на 4-фосфопантетеиновия остатък на ацилопренасящият белтък, така че да се получи една платформа. По същият начин, от другата страна, двата мономера ще направят физическа близост, за да се получи отново втора платформа от двете сулфхидрилни групи. Тоест, едновременно двете места ще започне синтеза на по една масна киселина, тук и една тук. Тоест, едновременно ще се синтезират две масни киселини от този комплекс. Тези ензимни активности са разположени на една полипотидна верига, т.е. това е комплекс, в който много бързо се извършват реакциите и има доста предимства, отколкото единичните ензими. Сега да проследим реакциите как се извършват. Първата реакция, която се извършва, е ацетил-КОА да бъде свързан, ацетиловия остатък на ацетил-КОА, с сулфхидрилната група на ацилопренасящият белтък. Това става с помощта на ензима ацетил-КОА трансацилаза. След което тази молекула ще бъде качена отгоре, а ще се позволя да трия, където в долната част ще бъде закачена частта на малонил коензима заедно с карбоксилната група с малонил коензима трансацилаза, който се закачва на долната сулфхидрилна група. Тоест, първо идва ацетилната долу, след това се качва горе, после отдолу пристига малонил. След което с едновременно декарбоксилиране ацетил-КОА слиза отдолу и прави вече ново съединение, което съдържа 4, това ще го изтрия вече, съдържа 4 въглеродни атома. След което трябва да пристигне ензима редуктаза. Този ензим редуктаза, той е необходим, защото това е синтезен процес, използва надфосфат H като донор на водород, така че с помощта на това, на този ензим, ще се получи, едно съединение, което вече съдържа два водорода в повече. В следващата реакция пристига ензима дехидратаза, който отнема тази хидроксилна група и тези два водорода, така че премахваме хидроксилната група и двата водорода и се формира двойна връзка. Така се получава един ненаситен остатък. В следващата реакция пристига втората редуктаза, която пак с помощта на надфосфат H добавя по един водород и двойната връзка се разкъсва. Сега вече ние сме получили една масна киселина с 4 въглеродни атома и остава да бъде отцепена. Това става чак на края, когато тя е готова като дължина. Обикновено крайният продукт е 16 въглеродни атома, т.е. палмитиновата киселина е крайният продукт, който когато се образува,
тилоестеразата ще я отцепи от ацилосинтазния комплекс. А ако искаме да стане масната киселина с 6 въглеродни атома, то тогава ще се качи отгоре на горната сулфхидрилна група, а долу отново ще дойде малонил коензима, малониловият остатък. И така този цикъл ще се повтаря многократно по същия начин, докато стигне до 16 въглеродни атома. Всъщност, физически горния мономер е отделен от долния мономер. Обаче, ако говорим за функционалност, то всъщност ензима работи ето по този начин. Тази част синтезира едната масна киселина функционално, а тази част ще синтезира на тази платформа втората масна киселина. Така, с това масната киселина е произведена. Сега, регулацията каква е? Основен регулаторен ензим е ацетилкоа-карбоксилаза, който видяхте на обратната страна на дъската, който се регулира чрез обратима ковалентна модификация. Активната форма е дефосфоформа, инсулинът активира този ензим. Следователно, инсулина активира целия процес. Кога ще бъде извършен този процес? Разбрахме, че е необходимо да има достатъчно субстрат, ацетилкоа, достатъчно надфосфат H и достатъчно АТФ. Още нещо, трябва да имаме инсулин. За да има инсулин, това означава, че трябва да сме в нахранено състояние. Т.е. глюкозата в кръвта трябва да е достатъчна, че да предизвика отделянето на инсулин. Още нещо. Има инхибиране на този процес. То е аустерично. Аустерично означава, че крайните продукти ще инхибират, а крайният продукт е помитиновата киселина. Така че дълговирижните масни кисни, които се получават, са всъщност аустерични инхибитори на ацетилкоа-карбоксилазата. Каква е съдбата на получените масни киселини? Може да бъдат удължени с ензими, наречени елонгази, могат да бъдат естерифицирани и превърнати в холестеролови естери, или триацилглицероли, нещо, което вече е склад за масните киселини. Могат да бъдат превърнати в ненаситени масни киселини с помощта на ензими десаторази и участие на цитохром B5. Това беше биосинтеза на масни киселини.